Знаете ли, има един празник, който отеква в сърцето на абсолютно всеки българин. 24 май. Това е може би най-българският от всички празници. Ден, който е изпълнен с цветя, с музика и с онази неописуема гордост, която ни свързва с миналото и ни дава криле за бъдещето. Нека да се потопим заедно в историята за тази всенародна обич. Да, тези стихове, те звучат навсякъде на този ден. Те са като въплъщение на духа на празника, в който цял един народ се връща към своите корени, към, може би, най-ценното си съкровище – буквите. Само си представете картината. Градовете оживяват. Хиляди ученици и учители дефилират в празнични шествия. Във въздуха се носи аромат на божури и на люляци, а в ръцете на децата виждаме портретите на двамата солунски братя. Това е жива, дишаща традиция, която отдава почит на словото, на просвещението и на културата. И разбира се, почит към тези, които днес с тези букви ще напишат бъдещето. А в сърцето на този ден, разбира се, е химнът «Върви, народе възродени». Написан от Стоян Михайловски с музиката на Панайот Пипков, той не е просто някаква песен, а е призив. Призив към знание и духовен подем, който ехти повече от век и днес продължава да ни повежда към бъдещето. Добре де, но как започва всичко? Защо тези букви са чак толкова важни? За да си отговорим на този въпрос, трябва да се върнем векове назад, в един свят, в който славяните все още не са имали своя собствена писменост. И така, средата на 9 век. Славянските народи са били милиони, да, но в писмената история те са били, така да се каже, безмълвни. Думите им са се носели във въздуха, но просто не са могли да бъдат записани. Основната пречка пред тях е била така наречената триезична догма. Само си представете, да се молите в храм, но да не разбирате нито една дума, защото службите се водят на напълно чужди езици. Това е била реалността за милиони славяни. И това е ограничавало достъпа им и до вярата, и до знанието. И тук, всъщност, е същинския залог. Защото без своя писменост, славяните са били сериозно заплашени от културна асимилация. Нуждаели се от оръжие, но не от меч, а от азбука. Азбука, с която да защитят своята идентичност и да я предадат на поколенията. И точно тогава, в този решаващ момент, на сцената излизат двама брати от Солун. Тяхната мисия ще промени духовната карта на Европа завинаги. Около 855 година Константин Кирил Философ създава глаголицата. И тук трябва да сме наясно. Това не е просто някаква адаптация на чужда азбука. О, не! Глаголицата е гениално, напълно оригинално творение. Всяка една буква е създадена, за да отговаря на специфичен звук от славянската реч, а това я превръща в изключително мощен символ на културна независимост. Разбира се, тяхната работа съвсем не е била лека. Те предприемат цяла поредица от мисии, дипломатически и духовни, за да защитят своето дело. Пътуват, спорят с тези, които поддържат триезичната догма и накрая в Рим постигат огромен успех. Папа Адриан II благославя славянските книги и богослужението на славянски език. Но след смъртта на Кирил и Методий изглежда, че всичко е на път да бъде изгубено. Делото им е изправено пред пълно унищожение. И точно тук историята поема към България, страната, която ще се превърне в спасител и нов дом за славянската писменост. 886 година. Учениците им са прогонени. Жестоко. Измъчени, те достигат до българските земи. А там княз Борис I ги посреща с отворени обятия. Той разбира, че тяхното знание е ключът към бъдещето на държавата. И така се раждат Преславската и Охридската книжовни школи, истински огнища на просвета. Именно в тези школи, най-вероятно в Преслав, се случва и следващата гигантска стъпка – създаването на кирилицата. Наречена е, разбира се, в чест на учителя Кирил, но е била доста по-практична. Вместо сложните и оригинални символи на глаголицата, кирилицата използва за основа по-познатото гръцко писмо. Това я прави много по-лесна за учене и изписване и допринася за светкавичното й разпространение. Решаващия, повратният момент настъпва през 893 година. На Преславския събор старобългарския език и кирилицата са обявени за официални.
Това е държавен акт с огромна тежест. Той превръща България в първия голям център на славянската култура и осигурява нейното бъдеще за векове напред. И от тук нататък, делото, което е спасено и развито в България, започва своето голямо пътешествие през вековете и през границите. Само си помислете, днес над 250 милиона души по света пишат на кирилица. Това е невероятно! От България тя тръгва към Сърбия, Русия, Украйна, към десетки други страни. Наследството на братята е живо. И днес то е в ръцете на всеки, който с тези букви твори, учи и, да, мечтае. А ето и един факт, който наистина доказва съвременното значение на това дело. Когато България става част от Европейския съюз, през 2007 кирилицата става неговата трета официална азбука. Третата, редом с латиницата и гръцката. Представяте ли си? Едно наследство от 9 век застава рамо до рамо с символите на съвременна Европа. И признанието за тяхната мисия е наистина световно. През 1980 година самият папа Йоан Павел II ги обявява за съпокровители на Европа, поставя ги редом с бащите на европейската цивилизация. Мисля, че тези думи на френския професор Роже Бернар обобщават всичко най-добре. Като дава убежище на учениците и превръща делото им в държавна политика, България не просто спасява една азбука. Тя запазва онази искра на знанието за милиони. Искра, която, както казахме, днес има силата да запали огънят на велики дела. И така, цялата тази история ни остава с един наистина фундаментален въпрос. Кое е по-трайно и по-могъщо? Силата на оръжието или силата на словото? Делото на Кирил и Методий дава своя категоричен отговор. А отговорността какво ще бъде написано с тези букви, тя остава за нас, за всеки един от нас.